в най-слънчевите дни на месец август и това лято дните от седмицата на морето са изпълнени с много интересни и различни по характер културни събития, като кино на открито, което видяхте предните два дни, музикално-комедийно шоу и за първи път литературно четене от местни поети в каварна, театър, концерти на открито на изявени наши български известни изпълнители и за първи път в България уникалното музикално лазерно шоу, което вие ще имате възможност да видите. В разгара на лятото каварна привлича все повече наши и чуждестранни туристи, които с голямо любопитство се докосват до нашите исторически забележителности, културните ни ценности, нашия град, до легенди за местата за тях, общуването с местните хора и създаване на емоционални връзки, които вдъхновяват нови приятелства. Макар и многословна, по принцип е досадно, вярвам, че всеки един от вас ще открие своите красиви моменти и своите красиви спомени на това лято в нашия град Каварна. Моята годиница е Виктория Бекъм. Оня ден ми се обажда Виктория Бекъм. Е, вика, ало, гадско, оня ден си направих тест за бременност, имам две чертички. Вика, мало, на мен па сигнал на мисла, имам две чертички, луп телефона, хайде бе. Абе, къв футболистов Дейвид Бекъм, бе? Бе, кой е най-добрия, бе? Бе, тоя са нашарил сатуировки, като селска спирка с некролози. И ми се обажда и вика, ей, гадцо, не ми се правиш неинтересен. Викам, що бе? Вика, така ми вика той. Вика, ей, ти през селата харени имаш 3 гола и 3-те са автогола. Викам, ей, Дейвите, а ти през селата харени имаш 3-те чурлига и 3-те са от мене. Мръщ тук, викам.